Една от най-големите грешки на модерния свят е, че възпитава хората да очакват приятното и щастието отвън, от другите хора. И когато не могат да го получат, почват да негодуват, да се гневят. Истинското щастие е отвътре. Не можеш да го получиш отвън. Отвън получаваш само задоволяване на 6 сетива. Това е. Чрез задоволяване на сетивата никой не е постигнал щастие, спокойствие и мир. Затова трябва да се търси щастието вътре в теб, в спокойствието, в хармонията с природата и с останалите същества, а не в задоволяването на 6 сетива. Разбирате ли? Отвън щастие не можеш да получиш. Чрез усещане, чуване, виждане, вкусване, пипане няма да постигнеш щастие, а само задоволяване на плътта. Това е истината. Търсете в себе си щастието. Приятелството с останалите. Със света, с всичко. Това е.